В този епизод на предаването Иновативно ще видите програми на Европейския съвет за иновации и Министерството на иновациите за стартиращи компании. Домакинства в Германия се отопляват със смес от водород и природен газ за първи път. И още, в рубриката Двигателите очаквайте зелени иновации, създадени от Центъра за компетентност Clean and Circle. Европейския съвет за иновации е най-амбициозната иновативна програма на Европейския съюз, която разполага с фонд от над 10 милиарда за финансиране на високотехнологични и високорискови стартъпи. Намираме се в зала 3 на лабораторния комплекс на София Тех Парк и сме на един информационен ден на Европейски иновационен съвет, който представя пред българските малки и средни предприятия и стартапи възможностите за кандидатстване по програмата Хоризонт Европа за развитие на техните иновативни идеи, понякога и високо рискови. Ние финансираме само и единствено DeepTech стартъпи и те могат да развиват своята дейност или иновативна услуга в която и да е сфера на икономическия, социалния или обществен живот. Имаме проекти, които се стремят да развият изцяло изкуствено сърце. Например, имаме проекти, които изстрелват и създават нови пътища за транспорт в космоса. Имаме много интересни проекти, които се опитват да създадат устойчиво развитие от гледна точка на спестяване на енергия и рециклиране. Тоест всяка една сфера може да бъде включена в нашето финансиране и в нашето портфолио. От тази програма те биха могли да се възползват или с нова идея, или да надградат, ако вече са получили грант, с финансов инструмент, например с дялов инструмент и да получат една сериозна инвестиционна инжекция. Има и такава възможност за такова комбинирано финансиране, така че могат да се възползват, но тук искам да кажа пък за компаниите, които са участвали, а по някаква причина не са успели да бъдат финансирани по програмата, защото всяка програма има ограничен ресурс. Те могат да бъдат отличени от Европейската комисия с печат за високи постижения. И тогава идва ред на нас, на националния финансиращ орган в Министерството на иновациите и растежа, да ги подкрепим и да ги финансираме при същите условия, с които са кандидатствали. Сила в екселанс получаваш, когато оценителите, тези, които участват в оценката на проектите, дадат достатъчно висока оценка за твоя проект. Ако той е над определена граница, така бяха правилата по Хоризонт 2020, като точкуване получаваш този печат за високи постижения. В момента тези правила са сменени и имаш трима оценители и тримата трябва да кажат положително или нали, две има само бинарно или положителна или отрицателна оценка. Ако получиш от тримата оценители на три секции на проекта ти да или положително така нареченото гол, получаваш този печат за високи постижения. Ние всъщност спечелихме сила в екселанс, този печат за върхови постижения през 2020 година. Тогава участвахме с проект за така наречения content moderation или филтриране на неподходящо визуално съдържание с компанията ни, която се занимава с тази дейност. В момента кандидатстваме отново с другата ни компания, която развива диагностика на база на термографски образи. И двете са доста високотехнологични, са доста близко и съвпадащи с критериите за оценка на EIC. Това е структура, която се развива. Имало е подобни схеми по Хоризонт 2020. Сега те са надградени. Имаме две български компании, които даже днес се представиха своите добри практики и въобще своя успешен модел за това да стигнат до там да получат финансиране от над 2 милиона евро за реализиране на техните идеи. Трябва да кажа, че когато повечето хора мислят за европейски фондове, се представят много-много сложен процес на финансиране. Ние сме различни. Имаме тристепенна система за кандидатстване, като първата стъпка е много лека и много отворена за всички. В първата стъпка всеки стартъп може да кандидатства по което да е време на денонощието, на годината и те трябва да ни изпратят едно видео от 3 минути, в което да ни представят тяхната идея.
презентация, един pitch deck от максимум 10 слайда, където трябва да ни кажат какъв е проблема, какво е тяхното решение, каква е технологията, какъв е техния екип и трябва да отговорят на един кратък въпросник с различни въпроси относно тяхната иновация, който е максимум 5 страници. След като направят това, те ще чуят от нас максимум до 4 седмици дали имат нашето да или не. И тогава започва втората стъпка, която е малко по-сложна, защото там вече имаме напълно развит бизнес план, където трябва да се предоставят, да се разкажат подробно каква е иновацията, какво е нивото на технологично развитие, какви са финансовите ресурси, които са нужни за развитие на целия проект. Имат всички стартъпи, които са преминали успешно стъпка 1, имат една година, за да могат да разработят своето пълно предложение и да го предоставят на нашите експерти. И третата стъпка, която е последната, е интервю с наши експерти, където те трябва да убедят членовете на интервюто, че това е иновация, която има потенциал да развие нови пазари или промоделира пазари, които вече съществуват и да предложи такава иновация, която ще бъде в полза и на обществото, и на икономиката като цяло. Бюрокрация по-скоро няма в интерес на истината. Като цяло повечето програми, които вървят директно към Еврокомисията, за разлика до някъде от тези, които са на национално ниво, са с доста по-малко бюрокрация. Което обаче пък означава, че трябва да има повече доверие в самия екип и проект, че това не са просто декларации, а са неща, които наистина съществуват и ще бъдат реализирани в бъдеще. И ако трябва да съм честен, до някъде за това има и повече дискриминация към кандидати от Източна Европа, тъй като се приема, че публичното мнение е, че не е ясно доколко това, което е обещано и това, което е изпълнено, ще съвпада. Не винаги става от първия път и днес имахме истории, които бяха разказани от наши бенефициенти, български бенефициенти, които казаха да, не става от първия път, да, понякога нашето първо предложение не е много добро, не е много успешно, но ние се учим. Те се учат също така от фидбека, който те получават от нашите оценители и кандидатстват на трети път успешен, пети път успешен, т.е. не трябва да се обезкуражават и трябва да се възползват от всички възможни финансови инструменти, които ние предлагаме, защото за един стартъп ние можем да дадем до 2,5 милиона евро за допълнително развитие на технологията и услугата и до 15 милиона евро за развитие на самата компания като такава. И това е уникално, защото 17,5 милиона за един стартъп са наистина тази сила, която може да им помогне да просъществуват, особено във фазата, в която те са високо рискови. Апелирам към всички стартъпи и малки и средни предприятия с иновативен бизнес или с иновативна идея да кандидатстват в конкурсите на Европейския иновационен съвет и дано да са успешни там, а ако не, да потърсят и нас. Обединените арабски емирства превръщат пустинята в полета с пшеница. На фона на пустинните пясъци в Шарджа се открояват 8 зелени кръга. Обединените арабски емирства започнаха да отглеждат пшеница, за да подобрят продоволствената си сигурност. Страната със сух климат внася около 90% от храната си. Правителството стартира необичайната ферма с площ от 400 хектара в Млейха през 2022 година. За целта използва обезсолена морска вода за напояване. Проблемите, които дойдоха с войната в Украйна и пандемията, засилват загрижеността за липсата на обработваема земя в Обединените арабски емирства. Обществото в Обединените арабски емирства стана по-осведомено и се интересува повече от безопасни и чисти храни. Сред тях са и зърнените продукти, към които фермерите започнаха да проявяват определен интерес. Това, което ни подтикна към отглеждането на пшеница, бяха проблемите с доставките през последните няколко години заради пандемията от COVID и войната на Русия срещу Украйна. Обединените арабски емирства, федерация от 7 емирства, са внесли 1,7 милиона тона пшеница през 2022 година. За Шарджа това количество е 330 хиляди тона, сочат правителствени данни.
Очаква се приносът на фермата в Млейха да бъде около 1600 тона годишно. Това е първата стъпка към по-големите амбиции на производителя на петрол от Персийския залив да увеличи земеделието си. Енергийните разходи за производството на 18 000 кубически метра обезсолена вода, необходима на ден за напояване, ще бъдат пропорционално по-малки с разрастването на проекта, разказват властите. Основният ни проблем в тази страна е водата. За щастие успяхме да го преодолеем и получаваме обесолена вода. Надявам се, че цената на тази вода и на крайния продукт ще бъдат около пазарната. В земеделската ферма в Млейха не се използват пестициди, химикали и генетично модифицирани семена. Планът е тя да се разшири до 1400 хектара до 2025 година и в крайна сметка да достигне 1900 хектара. Фермата използва изкуствен интелект и термовизия за събиране на данни за времето и почвата. Така регулира скоростта на напояване и наблюдава растежа. Това се смята за мозъка на фермата. Цялата работа се извършва тук и ние контролираме всичко. Не извършваме никаква работа ръчно. Можем да кажем, че работата ни се контролира електронно. Започнахме този сезон с закъснение. Така че благодарение на Бога успяхме да стигнем до тази фаза. Това е специална селскостопанска платформа, която може да помогне да се определи количеството напоява на земя. Може също да се планира количеството напояване за следващите дни. Във фермата се стараем да използваме най-новите технологии. Мога да видя растежа на пшеницата в стопанството и да извлека очакванията за производството. Предвиждаме също и датите на прибиране на реколтата. Тази графика ми показва нарастването с времето на хлорофила и зеления цвят на растенията на дневна база. Това дава важни указания на земеделските стопани, за да съставят бъдещи планове. Проектът включва експериментални полета с 35 различни вида пшеница от цял свят. Те са разположени на площ от 2 хектара, за да се изследва съвместимостта с почвата и местните климатични условия. Обединените арабски емирства тази година ще бъдат домакини на конференцията за климата United Nations Climate Change Conference. Те имат планове за производство на храни, при които водата се рециклира и отпадъците се свеждат до минимум. Предаването иновативно остава да видите. Домакинства в Германия се отопляват със смес от водород и природен газ за първи път. И още в рубриката «Двигателите очаквайте» – зелени иновации, създадени от Центъра за компетентност Clean and Circle. До няколко седмици германски енергиен проект, насочен към увеличаване на използването на чиста енергия за отопление на домовете, очаква да достигне ключов етап, а именно отопление с 30% зелена енергия за отопление на някои домакинства в югозападната част на страната. Енергийна компания доставя смесени газове на домакинствата, в случая водород и природен газ. Тестовата площадка е в югозападния град Йоринген, а фирмата се надява проектът да послужи като модел за останалата част от страната. Ние сме тук в Йоринген и това е проектът Водороден остров. Изследователски проект на компанията за подаване на водород към мрежата за природен газ. Целта ни е да покажем, че още днес е възможно да се смесва водород с природен газ. В бъдеще чистият водород може да замени природния газ като стъпка към климатична неутралност. От есента на 2022 година водородният остров Йоринген, градче близо до Хайлброн, с еднофамилни къщи получава смес от природен газ. Към него постепенно се добавя все повече водород от местния оператор на тръбопроводи. В Йоринген показваме, че с настоящата инфраструктура, както оборудването на доставчика, така и оборудването на потребителя, могат да работят с смесения газ също толкова добре, колкото и с природния газ. Става въпрос за газовите отоплителни уреди и газови печки. Дружеството иска да покаже, че инфраструктурата на тръбопровода и котлите, радиаторите и котлоните могат да се адаптират към сместа без големи замени или настройки. Компанията се надява да покаже, че промяната за огромната газова инфраструктура на Германия за обслужване на домакинствата и промишлеността може да бъде ефективна. Тази къща е стара и външните и стени не са изолирани. Единственото, което е изолирано, е покривът. Така че за стара къща с тези стандарти очевидно е трудно да се отоплява с последните иновации, като например термопомпа. Затова приветствахме възможността да участваме в
в този проект за смесване на водород с природен газ. Фактът, че той се провежда тук, ни накара да решим да участваме. Съседните регионални офиси на компанията в Йоринген получиха смесите по-рано от къщите, като още миналото лято достигнаха 30% смес. За този водороден проект единственото, което трябваше да се направи, беше да се сложи нов газов котел, а това трябваше да стане и без водородния проект. В рамките на усилията за отказване от изкопаемите горива и намаляване на въглеродните емисии, Германия се стреми да произвежда зелен водород. Той се извлича с помощта на вятърна и слънчева енергия чрез електролиза. Страната планира да съхранява газа или да го транспортира до потребителите по съществуващите и малка част от новите газови мрежи. Най-голямата икономика в Европа се стреми в крайна сметка да замени природния газ, особено този от Русия. Държавата се опитва също да създаде нова верига за зеления водород, който очаква да получава от внос и местно производство. Самото цяло и название на центъра е чисти технологии за устойчива околна среда, води, отпадъци, енергия за кръгова економика. Като обединението е между 4 университета, 3 научни института на БАН и една неправителствена организация. Най-хубавите новини, които се счита, че са и най-зареждащи с енергия, но ще носят най-голяма икономическа полза, са новосъздадените технологии, модели и патенти, които вече ги има в центъра. Тук ще изброя само някои от тях. Много се гордеем, съвсем скоро въведохме индикатор на технология заедно с партньора ни Софийска вода за определяне на вируса на SARS-CoV-2 в отпадъчни води. Ще кажеш ти каква е тая индикаторна технология и какво ви дава. Тя дава нещо много голямо. Да може като ранен предупреждаваш механизъм за това, че ще има разпространение на вируса и то 14 дни преди да възникне епидемичния пик, да предскажем къде има болни, колко са и как могат локално да се управляват епидемиите. Това е една мечта, да управляваш локално епидемията, което пести ресурс за лекарства, за дезинфектанти, пести отпадъчни води, пести много ресурси и по този начин спестява и въглероден отпечатък, намалява и въглеродните емисии. Тази технология вече е в ход. Можем да я определяме вируса както в биологически факултет на Софийския университет в нашия център, а в Софийска вода тя е на ход. Може, разбира се, да се определя. Този интерес се увеличи и сега съвсем скоро бяхме търсени за подобни технологии, които идентифицират вируса в самолетни води от химически тоалетни. Най-сложното тук е намножаването на вируса, тъй като в тези води има много инхибитори и самото определение по класически начин не може да се случи. Технологията ни е публикувана в списание с Q1, което е най-високия ранг на научно постижение. Няма как да не се гордея. На този етап вируса се определя на вход в пречиствателната станция за отпадъчни води. Но тъй като Софийска вода в целия воден цикъл, в цялата канализационна мрежа има възможност да взема проби за в бъдеще, ще бъде направено това. От отделните части на София ще се събират води на определени интервали и ще може да се предсказва, особено там, където има болници. Знаете, че водите са обикновено натоварени и с замърсители, и с вируси, и с бактерии. Така че този проблем тепърва предстои да бъде решаван от чисто вирусологична, микробиологична и биологична гледна точка. От отпадъци могат да се правят материали, които да се използват за пречистване на води. Тези абсорбенти могат да се направят както от силикатни материали, така и от RDF.
RDF е един отпадък, който като не може да се разделя този отпадък, в края на кресата остава един смесен отпадък, който се нарича RDF, който RDF е предвиден за изгаряне, като при неговото изгаряне се получава пепели, остатъци. Тези пепели са също замърсители, но за нас те не са никакви замърсители, защото пък другите наши колеги от пепели, от шлаки, от най-токсичните натрупвания, които до този момент даже не ми се иска да казвам какво се прави с тях, от тях могат да получават освен тези материали за пречистване на води, получават стъклокерамика, получават строителни материали, вграждат ги в строителни материали. Даже професор Караманов е обещал, че докато приключи проекта, той от пепели ще направи стъклокерамични бижута и всички дами на откриването ще бъдем с бижута, направени от пепели от изгарянето на отпадък. До тук сме приготвили 10 технологии, които са на висока степен на технологична готовност, но сега сме набрали скорост и всеки екип е замислил в различна степен на технологична готовност технология. Не знам дали вашите зрители и последователи знаят, че когато се роди една идея, тя е само идея. После я проверяваме като концепция научна. Но и това още е нищо. Ето сега в нашата държава тази оперативна програма, ако мога с нещо да бъда благодарна в края на кариерата си, то е това, че можем да си позволим тези технологии, докато ги разработим за бизнеса, да използваме ресурс, който държавата ни е дала. Защото статиите, за които ви казах, те също се плащат. В едно списание с Q1, това е най-високата степен, каквото много, нали, се цени и държавата се оценява по това и учените се оценяват по това. За тази статия за COVID платихме 4400 лева на швейцарското списание да бъде публикувано. Така че това са средства, които ако ги нямаме, нашите млади учени просто ще ходят някъде другаде да използват това, което ние сме инвестирали в тях като знание. Морските учени от лабораторията Friday Harbor на Вашингтонския университет развъждат и изследват застрашените от изчезване слънчогледови морски звезди. Това се налага след масовото им измиране през последното десетилетие. Мястото се намира само на няколко часа път от Сиатъл и до него може да се стигне само с лодка. Тези същества, които някога са били многобройни по Тихоокеанското крайбрежие от полуостров Баха, Калифорния до Аляска, са били унищожени. Приблизително 90% от тях са изчезнали от 2013 година насам заради мистериозен синдром, който изтощава морските звезди. Той може да е причинен от изменението на климата и затоплянето на температурата на океана. Океанографите го нарекоха топлото водно петно. Това беше необичайно събитие с топла вода в целия Североизточен Тихи океан. Това съвпада с появата на заболяването, което не разбираме, обясняват учените, мистериозното съвпадение на смъртта на морските звезди и вероятността изменението на климата да е изиграло някаква роля. Ето една морска звезда. Ние не знаем как се чувства тя. Добре или зле. Един от начините, по които можем да разберем това, е да видим колко бързо реагира. Те са уязвими, когато са обърнати с главата надолу. Ако са зле, болни са. В неблагоприятна среда, както и много високите температури, това забавя способността им да се обърнат. The Friday Harbor Lab е разположена на остров Сан Хуан. В момента в нея се отглеждат повече от 140 слънчогледови морски звезди и приблизително 5000 ларви, които са отгледани в лабораторията. Дипломираният студент по неврология от Вашингтонския университет Уилям Уитърман е натоварен с задачата да работи с малките морски звезди и да изучава тяхното поведение. Да имаш животно и да наблюдаваш поведението му в отговор е невероятно. Това е много завладяващо. Виждаш ги и как се обръщат. Изглежда, че малките им тръбовидни кръчета се разгъват. Трябва им време да се решат да го направят и после започва да се търкалят. Има етапи на обръщането.
Докато изследва поведението на морските звезди, Уитърман използва 4 камери, след това използва видеозаписите, за да създаде 3-измерни изображения на звездите, които могат да бъдат изследвани за най-малките промени при различни условия. Това е нещо добро. Слънчогледовите звезди могат да се възстановят в дивата природа. Те ще го направят със или без човешка помощ, дори и при промяна на климата. Екипът се надява един ден да пусне морските звезди в природата. Досегашните изследвания с млади и по-възрастни екземпляри в лабораторията са дали окуражаващи резултати. Слънчогледовите морски звезди може да са в състояние да издържат на по-топли води. Гледайте предаването иновативно в сайта bnt.bg и в YouTube канала на Българската национална телевизия.